Добър вечер, казвам се Момчил Атанасов Момчилов и съм барман в Бакарди Клуб. Продължаваме с епизод 2. Днес ще ви представя едно лате капина. Много интересно за вас. Състоящо се 15 мл сироп капина. Знаете от предишния епизод, че ние работиме само с монин. Тази седмица центрираме върху това лате с мисленето, че много добре ще ви допадне на вкуса, защото е наистина уникално лате. Добавят се около 150 мл мляко. След това допълваме с еспресо. С това ново лате ние се надяваме искрено да ви хареса и да го опитвате през остатъка от седмицата. Това беше от нас Бакарди Клуб. Продължаваме нататък с епизод 3 следващата седмица. Благодаря! Yeah.